И здравейте хора, за тези, които не са виждали и не знаят какво е това. Това е Менгеме. Сега ще намеря нещо, някакво картонче, да ви покажа какво прави. Само да го развия. Ето е това картонче. Слагате го ето тук. Така. И почвате да въртите. И Менгемето почва да смачква картона. Ето вижте, вече картона е доста смачкан. Трябва да обаче да внимавате да не си пришкрипете пръстите. Вече по-трудно се върти. Защото това е доста опасно. Ето вижте, вече много се е прискрипало. Вижте, вече е много трудно. Май това му е края. То това мачка много твърди неща. Може да смачка такава тръба може да смачка. Може да смачка и метал. Сега ще видим. Ето вижте, направо смаза картона. Просто го смаза. Може дори ето такава тръба да премаже. Може каквото се сетите да премаже. И трябва да запомните, че трябва много да се внимава с това Менгеме. И се цапат пръсти. Чао!